трябва да направи два-три диагонала на залата, така. След това. За да може да... След това ще го правим. Още така, още другия. Пръсти пета. И обратно. Ама бавно, Мигел, бавно. 3, Колко е този крак ти излишаш? 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Чакайте, тук ще падне. Милана, сега ще го... Седи за бой. Ели, да тук да паднаме с краката. Мигел, за бой. 1, 2, 3. Аз ще бъде фос. Сега посите начинът от другия крак. Так. Пръсти, така. Пръсти, така. Пръсти, Сега ще го правиш. Това се получава това. Ето правило, ама само водичка. Иди драпни, смея. Сега не да драпа. Дай му на този крак силата. Този крак ти е свободен. Дай му силата.